В това видео ще ви покажа как може да настроите WooCommerce да бъде на български. Един от няколко начина може да се постигне това нещо. Един от най-лесните е, ако сега започвате и току-що сте инсталирали WordPress, най-добрият вариант е да, преди да сте инсталирали още WooCommerce, да отидете в настройките, в Settings, скролвате надолу и виждате тук Site Language, натискате падащото меню, избирате български, запомняте промените и всичко се променя на български. След това отивате в разширения, отиваме добавяне и изписваме WooCommerce, но имам право впечатление, когато е с малки букви по някаква причина не излиза, което е супер странно. Затова го изписвам така. Когато главната буква е W е изписана по този начин, излиза в резултата или в популярни може да се види плагина там или пък може да се качи. Виждаме плагина, натискаме инсталиране сега. WordPress сваля плагина и той засича, че сайтът ни е на български и автоматично сваля българската версия. И сега да отидем в разширенията, които са... Аз всъщност направо тук мога да натисна включване на разширението. И вече като отидем в WooCommerce, всичко ни е на български. Тук текстове, доклади, поръчки. Ако имате вече съществуващ сайт, можете да свалите самия превод от ето тук, от translate.wordpress.org projects, WP Plugins, WooCommerce Language Packs. И когато скролнете, ето тук има един zip файл. Когато го свалите, има два файла вътре. И нас ни интересува MO файл. И този файл и можете да качите преводите. За целта трябва да направите Languages и Plugins. И след това там да качите MO файла в тази директория. И разбира се, WordPress трябва да ви бъде на български, за да може да хване българската версия. Ако ви трябва електронен магазин, заповядайте на go359.com.